минем през всички 100 врати, видеото приключва. Днес с Дани ще играем хорър играта Doors в Roblox, в която трябва да оцелеем от първата врата до последната, докато и гоят всякакви различни чудовища и демони. Дали ще стигнем до края и ще се измъкнем, гледайки цялото видео, за да разберете. А сега, приятели, искаме да ви представим една изненада, върху която работим с Sunday Habit. При няколко дни дизайнерите ни изпратиха снимка на завършеният проект. И това сме ние секунди след като видяхме снимката за първи път. Надяваме се и вашата реакция да е такава, когато видите чисто новата ни настолна игра Галактическа гоненица, която е колаборация между двата ни гейминг канала NeGamer и Andy Plays Games. От днес официално започва период на приордър. И вече може да поръчате Галактическа гоненица през сайта на Sunday Habit. Периода на предварителни поръчки ще продължи до 12 февруари. А всеки от вас, който поръча до 12 февруари, ще получи и бонус подарък. Специална, лимитирана, игрална фигурка за настолната ни игра с кучето ни Его. Ако искате да играете Галактическа гоненица с фигурка на Его, поръчайте си играта още днес. Можете да си представите Галактическа гоненица като още по-якото продължение на миналата ни игра Фантастични измерения. Галактическа гоненица има изцяло нови правила, които тотално променят игралното преживяване. Създадохме чисто нова игрова механика, където може да бутате другите играчи и по този начин стават супер забавни верижни реакции с много обрати, екшън и смешни моменти. Разширен терен, включващ две допълнителни планети терени, където автоматично се телепортирате, когато стъпите на червена огнена планета или синя водна планета. Двете планети терени представляват мини игри със собствени правила, където може да се състезавате с други играчи. Едва когато преминете през мини игрите, може да се върнете обратно на главния терен и Галактическата гоненица да продължи. Освен това, има изцяло нови игрални полета и бонуси. Огненият феникс на NeGamer, APG-а кулата, ракетната площадка за излитане и кацане, червената и синя планета и, разбира се, добре познатата ви черна дупка. За всички вас, които вече имате фантастични измерения и играта ви е изкефила, то новата ни настолна игра Галактическа гоненица е перфектното допълнение към колекцията ви от настолни игри. Поръчайте новата ни настолна игра Галактическа гоненица още днес през сайта на Sunday Habit. Линкове оставяме долу в описанието. И така, приятели, ето ни с Дани сме тука. Yeah! Започваме, хора, Roblox Doors. Нови хрецка бакрумите, нямаш как да не ги направим и в Roblox. Преди започнем, може да спръщате от най-яки RPG мърч през сайта Sunday Habit и спръщате от новата ни игра Ego Jump. Окей, аз имам 25 парички и още нищо не мога да си купа. Аз имам 14 и аз нищо не мога да си купя. Айде, натискам Е! Я! Отваряй! Отваряй! Добре, значи какво знаме? Какво знаме? Знаме бързо да вземем ключа. Знаеме да вземем всички кинти от тук от чекмеджетата. Взимаме кинти, взимаме кинти. Опа! Шкафовете, Дани, могат да ни убият, но мисля, че можем и да се спасим. А, те са различни стаи! Ма как? Виж! Кво? Нова стая е това! О! Виж, това е тайната вечеря! Това е тайната вечеря! The last pizza party. Това е последното пица парти, Дани. Добре, обаче... Това не е тайната вечеря. Според мен тези картини може би са... Мраза хорор игри! Брат, какво беше това, бе, аз направо... Току-що се срещнах с Джак! Добре, искаш ли да ходим нататък? Тая стая, мисля, че... Ама трябва да сършваме абсолютно всичко за пари, за кинти, за изроди, за ачивменти. Аз мисля, че трябва да се придвижваме възможно най-бързо напред, брат. И трябва да гледаме тия картини, може би са някакви следи. Еми, иде ти гледай картините, аз ще тършувам. То ще дойде. То ще дойде. Имам чувство, че ще дойде. О, тук има нещо! Намерих нещо! Брат. Дай, намерих запалка! Имам запалка! Аз се скрих. Имам запалка! Дани, имам запалка, виж. Уй, какво? Мога да подпалим чудовището с нея, ли? Не знам, може би... А, не! Като стане тъмно, да си светим с запалката. Дай, чух пст! Чух пст! Не, то ще дойде, то ще дойде! Бягай натам, бягай! А, не! Да, е, това е знак! Лам. Бързо, в предното шкафче влезти. Бързо. Влизам. Айто, чувам го! И... Oh! Oh!
Анди, спасихме се! Успяхме, май! Успяхме ли? Даже unlocknах achievement out of my way! Успяхме ли? Чакай, не излизай още! Излез! Излизам и продължавам. О, не! Блокирано! Трябва да клетнем. Да, ето виж! Подпалих се запалката и е светло. О! Много яко изглежда като запалиш запалката в тъмното между другото. Като лампите мигат, се скриваме в шкафчета, а когато шкафчетата мигат отвътре, излизаме от шкафчета. Чувам някакво пст от някъде. Мисля, че се побърквам. Брат. Чувам някакво пст. Че видях нещо. Мале, много е напрегнато! Дай! О! Какво има? О, what the fuck? О, не! Бягай! О! Поставя! Не бе, нещо се щупи. Нещо се раздруса, бе, влизай в шкафа, бе, сигурно той е идва. Не бе, ето бе, този шкаф падна. Кой бе? А? Този шкаф падна! Постана, хора! Това не ми харесва, брат! Той е тук, той е бутна шкафа! Влизам в 12-та. О, майко! Дай, не гледай! Не гледай, там има нещо, не го гледай. Как така, къде да не го гледай? Не го гледай в очите, бъди с гръб. Къде? О, има някакъв призрак, видя! Трябва сме с гръб, трябва сме с гръб, не го гледай, бъди с гръб. Е, добре, ама то така ще ни нападне в гръб. Няма, просто не го гледай, аз в момента не го гледам. Оф, ама интересно ми е, искам да го видя. Не го гледай, момент. Анди ще го погледна. Абе, тъпли си, бе! А! Видях го! Дани! Брат, то ми вземи живот, брат, аз го видях. Дани! Хора, ето го, е там! А! Дани, мисля, че трябва да гледаме в пода и да минем покрай него. Да, бе, добре. Да! Yes, успях! Гледам си краката! Гледай в пода, бързо! Yes! Хора, вижте, получихме! О, ето! Хора получиха чивмънт, защото оцеля. Look at me! Зад нас ли? Не. О! Там е! Там е, погледнах го много бързо. Там е! Няма го! А, избяга. О, минахме фаталната врата номер 13, брат. Дани, о! Дани! О, не! Дани, страх ме! Дани! Пали запалката и влизаме! Бъди близо до някой шкаф. Добре, бързо. Давай. Чух някакво чукане от някъде. И аз влизам в този шкаф. Страх ме. Кора! Вече сме на 15-та врата от 100. Кора, защо в всяко шкаф ще има някакви любовни писма? Дани, ти ломби примигнаха. Примигнаха ли? Бързо! Скрих се! Yes! Успяхме, Анди! Излизай! Скачам! Излизай бързо! Браво! Много сме добри! Брат! Ние почваме да разбираме тая игра, бе! Задобряваме много! О, тук има пикалута! О, врата номер 20! Хора, почти сме минали една пета! Мале, приятели, сега е момента да оставите по един лайк на това видео, за да стигнем до врата номер 100! Тъй като тук що минахме 20-та врата, искаме 20 000 лайка на това видео! Аре да стигнем 20 000 лайка и само да ви кажа, че буквално тук що минахме една пета от вратите, тъй че изи. В библиотека съм. Мраза библиотеки. О, не, чай да запаля тук, че е тъмно. Намерих дръжка. О, Дани, готово. О, не, чувам нещо. Бягай. О, майко ми. Бягай, къде си? О, защо отиваме натам, но там изглежда много зловещо. Какво има в това? Чудак, видях нещо. Яс! Не го гледай в очите! Не трябва да го гледаш в очите! Брат! Дани, окей, когато се... Светеща врата, добре. Давай, минавай, просто минавай. Трябва малко почивка. Трябва ми и на мене. Трябва ти обясня нещо, дай. Обясни ми. Току-що на екрана ми излезе едно нещо, пст, каза и ми излезе в ъгъла. Това нещо като излезе, веднага си мърдаш рязко мишката на някаква друга посока и не трябва да го гледаш. Да, и на мене, и аз го видях, два пъти ми примигна едно бяло с някакви очи. Да, ама мене ми махна половината живот. А, мигат лампите! О, не. Бързо, влез! Бързо! Последния момент влезнах в шкафа в гардероба, брат! Бързо, излизай. Майко! Щупила картините, щупила тайната вечеря. Човек, ние сме почти на 300 врата, бе, брат. Щупила тайното пица парти, приятели. Опа, тук има багаж. Дани, тук има много стай. Мале, аз съм в някаква спалня. Дани! Аз изкрих под леглото в една спалня. И аз току-що влезнах под леглото. Последната врата е заключена. Тук някъде трябва има ключ. Който първи намери ключа е по-готин от другия. Хайде да видим. Трябва ми ключа, не е тук. Хайде, къде си ключ? О, не. Анди, чувам някакво тропане. Чух някакво. Не мога да намеря ключа. Взех лепенка и си възродих живота. Вече даже не ми се вижда барчето, защото се. Взех си лепенка, закърпих се. Дани, ключа го няма. Може би са. Ето тук е ключа. Саш, виж. Е!
Ключа за врата 30, аз съм по-готин. Айде! Не! Айде, бързо, айде, бързо. Отваряй, отваряй, Дани. Браво! Отключихме, отключихме. На врата номер 31, навънка вали порой. Мале, вече сме минали една трета. А, око! Око! Не го гледай! Не го гледай! Око! Окото нищо не прави, бе. Анди, взех картината! Дани! И ще я сложа върху окото! Не бе, това око нищо не. Ма, аз взех картина, бе, брат, аз взех картина. Ма то нищо не прави това. И сега какво да правя тази картина? Айто я взем картина! Трябва да ги размениме. Не! Ето тук трябва да е кръглата картина. Така, сложих я на правилното място. Сега тази е тук. И сега трябва да сложим другата ето тук. Всяка да си пасва на формата. И бам! Готов! О, мъка зад нас! Отвори се тайна врата! Браво, бе, Дани! Мале, решихме първия ни... Браво, бе, Дани! Пъзъл! О, не! Ой, тука, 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 в 33-та, в 33-та! Дани! Дани! Шкаф! Очи на всякъде! Очи на всякъде! Анди, в шкафа съм, брат. Има очи на всякъде. Аз нямам шкафче. Хора, вече сме на 33-та врата. Хора, хора, страх ме. Бързо, влез в шкаф. Мале, верно, има очи на всякъде. Мале, Анди, аз какво да правя, брат? Нищо, ела сам, нещо трябва да направим. Къде си? А, лепенка! Хилнах се! Давай, бързо да мина. О, не. Присветва. Пусти тук, бе, Дани, бягай. О, не. Ще ни настигне! Лепе, нищо да ни гони, бе. What? Какво е това чудовище, дето излиза от земята, Анди? Това е криската! Бягай! Не! Бързо! Бягай! Насякъде има очи! Бързо, Дани! Бягай! Не искам да гледам зад нас! 37-ма врата! Това е зад нас! 38-ма врата! Къде е 38-ма? 38-ма врата! Къде е? Ето я! 39-та врата! Умрях! Фана, бе! Не, Андрея, спрях, брат! Омага! Хора, едвам се справим! Врата 45! Анди, продължи нашата мисия, брат! Избягах! Анди, добре, че ти си по-добър. Аз, тъй като за нищо не ставам, ще плащам пари и ще се възраждам. Давай, възроди се. Къде си? Ето ме. Дани! Олад, дай тук някъде трябва ключа. Хора, толкова съм безполезен. Един се мога да дам пари за играта и да се възраждам, за да не съм толкова зле. Нищо. А, приятели, ако вие давате пари за игра, може да бъдете за нашата. Да, може да дадете за Ego Jump. О, ключ. Само 4 лева. Искам да напомня, че в играта, приятели, няма абсолютно никакъв pay to win. Един път като я купите абсолютно всичко, което може да отключвате, става безплатно. И ако се състезавате с приятели, никой не може да ви бие, защото е богат. И само си цъката на игричката е супер забавно. О, не. О, майко, гледай в земята. Ама то аз нямам и запалка. Аз имам. Мене ми заминаха всички предмети. Бързо, 48-ма. Браво, айде. Аре, Дани. Хора! О, още две врати преполовяваме! What the fuck? Бе, какво бе? О, майко мило. Абе, човек! Ухапаме някаква забата черна. Какво е това? Не, ама стига, нямам повече пари да се възраждам. Бате, това отида на там. Анди, бягай. О не. Ето. О не. Йоу. Не. Бягам, Дани. Анди, това ме гони. Дани, бягай! Остави ме! О, не, Дани! Трябва да намерим ключ! Дани, трябва да намериш от някъде код! Чакай! Трябва да намериш код! Братон! Уби ме! Умрях! О не. Добре, Дани. Пишеше ми да цъкам Q и E. Трябваше да си контролирам дишането. Дай, трябва да намеря от някъде. Трябва да намеря код. Има гигантски катинар с комбинация от цифри. Трябва да намеря бележка или нещо и да... Това е Демогоргон от Stranger Things. Книга! Взех книга! 07! Ромба е равно на 7. Ето към май някъде имаше книга. Ето! 1, 2, 3, 4, 5! Анди, това е за тебе! А, ето! Стабилизирам го! Не!
Човек, преполовихме, стигнахме до 50-та врата. Плата, между това зверо се насрах най-накрая, брат, мен ме е страх. Значи, докато не стигнем 100-та врата, няма да приключи това видео, разбирате ли? Хора, пак ви напомням, че това е първи път, в който аз лично играя Roblox. Знам, че да, играл в неговия канал. Буквално толкова мраза Roblox, толкова ми я ненавиждам тази игра. Съжалявам за на всички, които я харесват, обаче, разбирате ли, че буквално кошчето ми на десктопа се казва Roblox беше сега. О, нов коридор! Анди, нов коридор! О, какво това бе? Хора, вижте, ние сме в Венеция, вижте колко е тясно! Верно, между другото. Брат, като коридор, много яко изглежда обаче, но не. 006! Това е 6, това е прокълнатото число. Мале, ма тука всеки път някакви различни неща ли ще се случват, бе? Явно. Анди, давай! Абе, аз когато съм много зад тебе и ставам по-бърз, за да те настигна. Седма стая, осма стая. Абе, чувам как някой чука. Стига, бе, майка ви не ви ли учила да чукате на чужди врати, бе? Хелуин мина, бе, спрете се. Дай, ключа буквално лежеше на дивана, бе, брат. Смотан ли си? Айде, идвай. Аре! Хайде, мале, спидръмваме! Спидръмваме, Roblox Doors! Витамини, минерали. О! О, не, това ми каза пус. Анди, ухапаме! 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 Тъмно е, не имам запалка! Не имам запалка! Ей, трябва да ходим! А, ето, намерих вратата, намерих вратата! Бързо, къде си? Аз се върнах назад. Анди, ма не имам запалка, бе! Лада ми светнеш, бе! След, бързо идвай, бе! Това ми каза, пъсти ме, ухапа! О, не, и аз го чух. Трябва да разберем как да бягаме от тази щитня, не мога да забравя! Ми не мога да бегаме, бе! Не, бе, можем, можем! Дай ние да му кажем пъст. Що няма ръчка, бе! Къде си ръчка? Що няма ръчка? Врата номер 15. Врата номер 20. Хора, дали ще успеем да стигнем до края? Ооо, видя ли го бе? 28 врата, почти, почти преполовяваме. Анди, това почти ме изяде. Почти ме изяде това. Яж витамини тогава. Анди, гледай колко съм бърз. Анди, виж ме колко съм бърз, брат. Оу, това е много дърз. Брат, аз ще ги изпия всичките, брат. Не, бе, не, бе, не, тъпри си, бе. Ми, че аз съм на един удар, бе, брат. Оу, има рандъм очички. Лепенка и фенер, взех! Взех фенер! Фенер ли взе? Има фенери в тази игра! О, лок пикове! Добре, не трябва да се бъркаме, защото на моменти очите при... О, не, о, не. Тук идва чудовището. Следваме, следваме. О, добре. Сега на къде? На къде трябва да хода? На къде трябва да хода, за да избягам? Следваме, следваме. Трябва да следваме сивата светлина, трябва да следваме сивата светлина. Следвам светлината, Анди. Бързо. Следвам светлината. Бързо. Давай. Бързо. Успявам, за сега успявам. Бързо следваме тук. Успявам. Ще стане! От тук минаваме ето така, от тук минаваме ето така, от тук минаваме ето така. О, не, лад! Батър! Докосна ме огъня, докосна ме огъня. Искри се крия. Какво трябваше да направя? Пак ме хвана! Как те хвана, бе? Фак! Как те хвана, бе? Хвана ме тъпата ръка, бе! Насякъде имаш огън и ръце и аз не можах да мина от никъде. О, бе, минаваш под ниските ръце, бе. Аз трябва да си спи всичките витамини са. Дани, бе, как го е, братле? Хора, пишете долу, Дани, слаб си на играта. Бате, аз се възраждам. Добре, че съм pay to win. Аз между другото си спих всички витамини. Бързо, само напред, само напред, ходи, само напред, ходи, само напред, а не. Влизаме! О, не, о, не, о, не, Анди. О, не, 50-та врата, yes! Брато, аз съм на едно кръв, аз съм на едно кръв. О, не! Анди, аз съм на едно кръв. И аз съм на едно кръв, Дани, и аз съм на едно кръв. Демогорго! Дани, разделяме се, Дани, да, Дани! Не бе, как ще се разделяме? Отиди на там, аз стоям в другата посока, търсим книги, разбрали? Ама... Търсиш книги, търсим книги. Ама, Анди, неща да се разделяме, бе, брат. Търсим книги. Брат. Намерих една книга. Къде ги намираш тия книги? Едното число е 2. И аз търся книга, ама няма книга. Звездичка 2. Намерих още една книга. Къде си, бе? Дани, ето тук има зелени книжки на моменти. Бат, чай, че ме е страх, бе, това не го виждам къде. Може би третото число. Третото число е 3, защото е... Не, да е триъгълник 9, значи. Анди, е, там има една светеща... Има някаква светеща книжка, май. Звездичката е 2, което е 5, обаче имаме 4, значи 2. Брат, е там свети нещо, бе, дали не трябва да вземем тази книга, е там. Коя книга, бе, брат? Абе, на бара, бе, виж, че свети там. А, да, виждам. Оф. Добре, чай, трябва да го финтираме тоя по някакъв начин. Дай сега да го финтираме, ще заобиколим, ето карафта. Бягам, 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 бягам! Спокойно, брат, това е Roblox. Това е просто Roblox. Намерих още една книга! Намерих още една книга. Аз отивам за тая. О, не! Не! О, не! Не!
Мате, за сега буквално имам чувство, че единствено знаеме как да се справиме с ръж. Другите си ни бият как си искат. Демогоргана ни тепе, оня пъсткащия, шъткащия, шмъткащия и то ни хапе. А иначе за другия изрод, този дет ни гони, ръцете не ги ли виждаш, че те просто са на високо, някои други не са. И просто трябва да минаваш под тях седно, под тях, които можеш. Просто ме следвай, просто ме следвай. Абе, чай, бе, то... Този демогоргона, то розовия гнусния, то не е ли сляп, бе? И той как ни вижда тогава? Според мене той не ни вижда, а просто ни чува, защото ходиме, бе, брат. И за това като отворим шкафче, веднага идва към нас. Еми да, точно заради това се спасиш от него, като си успокоиш дишането, защото тогава не те чува. Аха. С други думи, може би трябва да клекнеме и да пълзиме. Това е единственото, което ми се струва логично в тази ситуация. В смисъл, дай да пробваме. Ей, йо, бъд. Пъс! Ето! О, ес! Ес! Какво направи, бе? Дани! Какво направи? Дани, това чудовище каза пъст, без искам го погледнах и то се изплаши от мене. Да, бе! Да! Ето ти вика пъст да ти привлече вниманието и ти ако го погледнеш в очите му кажеш, кажи, бе! Какво искаш, бе? Спри си запалката, сте си хабя, си хаби запалката, просто си, бе. О, тя умря, бе. О, мага, дали ще успеем да минаме най-накрая ни това ниво? Правиш във винарната, бе, Дани. Па не знам и аз какво правя, бе. Е, търса вино да се напия. Абе, аз намерих дръжката, излазя. А, идвам. Айде! Това, ето тук ще разбрах нещо, още нещо. Ние сме много тъпи, през цялото време сме били адски тъпи, Дани. Сини, защото синьото ни показва на къде я ходим. О, не, чай, това са очите. Синьото ни показва на къде я ходим, а той имаше синьо в това, при Демогоргона. Да, там на бюрото имаше една книга. О, ужас! О, не пак то. Добре, сега трябва да минавам по синята пътека. Следвай ме. И под някакви ръце. Да, просто ме следвай. Следвай ме, Дани, пред теб съм. Бат, аз не те виждам, брат. Бързо, дясно. Настигаме. Ляво! После... Под ниските ръце, тези ръце. Под другата. После ето тука. После тука. Yes! О, не. А, не, брат, точно на финала. Как бе, Дани? Аз съм толкова слаб, брат. Абсолютен не геймър. Бати тъпото, брат. Yes! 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 Убий го. Окей, Дани, значи време е да видим дали аз ще успея. Значи клякам. Хора, клекнал съм и да видим дали тактиката на Дани ще се получи. Бързо. Туп. Ето, Дани, виж какво взех! Дани, взех опътване, на което ми пише кое число на коя буква отговаря. Не можеш да ми казваш кога чудовището е зад мен и къде е. Не. А, книга! Намерих книга! О, не. Дани, той става по-бърз! Ето, сега те спектейтвам и мога да гледам зад тебе. О, ето, подмината, не те видя! Да. Взех, о, не! What the fuck? В следващото видео ще стигнем до финала и до врата номер 100, но затова абонирайте се за канала с камбанката. А от нас, приятели, чао! И вече може да поръчате галактическа гоеница през сайта на Sunday Helix. Периода на предварителни поръчки ще продължи до 12 февруари. А всеки от вас, който поръча до 12 февруари, ще получи и бонус подарък. Специална, лимитирана, игрална фигурка за настолната ни игра с кучето ни Его.